Възстановяването на ключов хормон може да помогне на хората с синдром на Даун. Ново изследване с мишки и малък опит с хора повишава перспективата за лечение, което може да подобри обучителните затруднения при хора с синдром на Даун. В новото проучване изследователите са изследвали протеин, наречен гонадотропин, освобождаващ хормон. Отдавна известен като главен регулатор на възпроизводството и широко използван при лечение на плодовитостта, наскоро беше установено, че хормонът играе важна роля в развитието на мозъка. Невроендокринологът Винсент Прево от университета в Лил се чудел дали ниските нива на гонадотропин, освобождаващ хормон по време на раното развитие, могат да играят подобна роля при синдрома на Даун. За да разбере, той и неговия екип провеждат серия от експерименти с генетично модифицирани мишки с допълнителна хромозома, подобна на тази на синдрома на Даун. Те тестват паметта и обонянието на гризачите с напредване на възрастта и установяват, че и двете се влошават след пубертета. Когато дават лекарството, което се използва за заместване на гонадотропин, освобождаващ хормон на мишки с синдром на Даун, тяхната способност да запомнят различни предмети и да различават миризмите съвпадат с тези на здравите мишки след 2 седмици лечение, съобщава екипа. Малко след тези заключения стартира пилотно проучване с 7 мъже с синдром на Даун, всички на възраст между 20 и 50 години. Участниците и техните законни настойници се съгласяват с проучването, което включва получаване на лекарството чрез малка игла и помпа, залепена за горната част на ръцете им. Помпата доставя импулс от лекарството на всеки 2 часа, имитирайки модела на естественото освобождаване на хормона в тялото. След 6 месеца мъжете показват подобрение от 10 до 30% по Монреалската когнитивна оценка, която е стандартна мярка за интелектуално увреждане. Кога и дали това лекарство ще бъде международно признато и ще започне да се прилага, предстои да разберем.